И здравейте, потребители на VBOX. Аз съм Азот и при мен днеска е Затики. Здравейте. Това пак от Minecraft уроци клипче. И днешния урок ми се даде да ви покажа 5 тайни входа. Или изходи, както искате. И значи ще започваме с това. Вие може да ги знаете, но аз така съм, не знаете ли ги, не знаете ли ги. Правите ето така, няма значение колко високо. Така. Вижте всякъде го ограждате. Да, е така. Сега. Взимате. Това е лесно първото. Лава. Количка. И релси. Никога кошка ми ще не си пред мене. Слагате тук релса. Не, чакайте, така ще по-добре. Релса. Сега. Малко. Сега едно по земята там сте си направили някаква къща. И си правите еди каква си тук, някаква стена с лава. О, купиха си диамантен меч пак. И каква е тази лава са... Слагате така. Само... И сега това ви е къщата. И да речем, че имате някаква тайна стая, в която не искат да разбират. А тя стаята, например, е тук. И не искат да разбират, че имате стая. Слагате тук една количка. Тук една количка. С десен бутон се качвате в количката и цигате от среща страна на стената. И ето, минавате през залата без да ви жока, без да ви боли. Стигате тук, натискате смета. Стигате тук. Ако се прецакате това количката, бутнете малко. Или просто не прецакате и щупете светно много. Ето. Супер яко. Вика без да ви жока. Няма така да се запаваш тук. Така. Второ. Например, тук сега си има някакво езерце, алабала. На Барак Обама езерцето тук са едно. И виждате да е вътре у езерцето. Всъщност. Тук няма да стане много добре. Искате вътре в езерцето да си направите къща. Чакайте на това. И това е някакво супер хермафродитско езеро. И слагате с тук вода, езерце е това. Искате езерцето с къща. Аз късам бе. Пак съм аз. Само направим езерцето, това е шарто. Трябва да е равно секане. Трябва да е равно секане. Трябва да е равно секане. И да, ето равно е. И това си е езерцето все едно. Няма че намирате се къде, си искате там да си правите къща. И значи чупите така, една дука. Но то е така, нали? Чупите, слагате така табелката, без нищо пишете. И отдолу, нали, си копаете колкото искате дълбоко и ето. Табелката спира водата, нито няма, нито нищо. Така, първо да бързам само. Така. Още едно. Трябва ни пистани.
Хайде. Сега ще са 4, защото сега не мога да мисля, но ако измисля още нещо, ще го добавя в някои от туториалите. И ръчка. Айде де! Е направо много сериозно дрън така. И букшеф. Фара бе, още едното нещо. И това. И гледайте, едното е, например, е така. Слагате. Това ви е стената, некъде е в къща стена. Той ви си представете, че ви е стена. Ето, това е стената в къща. И чупите така, дупка правите, слагате тук, и тук табелки. И тук си правите още някаква стая там. И тъгате с тук, но това с картина. Докато не стане така голяма картина. Пък... и я мога да пиша. И ето. Гледайте. Никой не разбира, че тук има стая. Вижте си просто една картинка и ето. Минате си в другата стая. И още едно. Например, тук си имате книжки. В хола сте си сложили книжки. Обаче искате тайна стая. Чупите тези две книги. Пистъм. Слагате тези книги. Така. Е така. И например, надолу си правите стая, или пък едно друго нещо е. Ако играете в сървър, не искат да ви намерят честа, ако няма привейта. Те да намерят чест. Слагате си така честа. Цъкате на него, слагате се прямо нещата. Так. И ето, това си стена, няма нищо. Цъкате. И ето честа. Или пък надолу може да ви издълбаете, да сложите стълбички. И това вие нещо отдолу може да направите мина и такива дръндалета. Съдеки, кажи нещо, брато. От те играем. Ето, това е много яко. И още нещо бързо да измисля. То са всъщност две неща, тези двете, така че са бързо две. Извинете, ако нещо съм правил. Чао.